learn Bulgarian and begin with some simple sentences. Здрасти. Hello. Здрасти. Добро утро. Good morning. Добро утро. Добър ден. Good day. Добър ден. Добър вечер. Good evening. Добър вечер. Лека нощ. Good night. Лека нощ. Как си? How are you? Как си? Аз съм добре. I'm good. Аз съм добре. Как се казваш? What is your name? Как се казваш? Казвам се. My name is. Казвам се. На колко години си? How old are you? На колко години си? Аз съм на 20. I am 20. Аз съм на 20. Харесвам те. I like you. Харесвам те. Да, Yes. да. Не, No. не. Благодаря. Thank you. Благодаря. Моля, Please. моля. Приятен ден. Have a nice day. Приятен ден. Чао. Bye. Чао. Do you want more? Then visit learnbulgarian.net.